Yes, upon them program. И здравейте на всички, да ме гледате за кой ли път, защото ми се пребават клиповете. Аз съм The Beast Pro Gamer, днес ще играм PvP в Adventure PvP, 6-ти епизод. Кажете хай на... Кажете хай на YouTube. Бая хора, може... В смисъл, бая хора са ми чин вече, защото видяха клиповете и напал ужас. Така, значи ще има много редовни клипове тук, тъй като този сервер е най-якия за мен. Сега тук ми се цъка. Така да ви покажем дърчеста малко промяна. Както виждате, легендарките намаляват. Друго. Какво да казвам друго? Освен, че има нов спаун, който сега ще го покажем. Нов спаун. Той не е нов едит, нали са го? Ето. Нали, ето така. Печки някакви. И тук са същите работи, обаче вместо дървета и такива са сложили стон. Тук може да се трепите животни. Ето тук са направили някакво крашение по пътеката. Тук си енчанта. Настигнал съм. Тук си енчанта. Тук долу си е шопа, както знаете. Там горе джъмпа, но не е завършен. Тук отново може да слезете в шопа. Има няколко входа. Там и оттам. Тук Warp Fishing може да си купувате въдица и да почвате. Да дигате ето този скил. Тук пак храна и там вече е чалника си го показах. Warp, някакъв нов Warp. Ами не, това е Warp Ends. Чуваме на Enda. Показах ви новия спаун. Горе-долу какво представлява. И май ще почваме да се бием, защото то ми е тим, макар че много искам да го убия. Да, някой ме изпами по скайпа. Ще се извинявам за това. Това ще го кръста скучен епизод в Enda. Не, бъцикам се. Нещо, промяна. Някаква промяна. О, май. Да са го изгарифали вече, защото... Не. Така. Да, то това няма какво да се прави в сервер, защото има много малко хора, да човека.
дълга. Някой ми звъни, не мога да му отговоря. Шет. Еми да, това май няма никой да скочи. Това ще е някакъв скучен епизод, така че... И това ще бъде за този клип. Коментирайте, лайквайте и чао!